Добър ден, дами и господа! Аз съм Димитър Димитров. Денят е прекрасен. 11 сме. 1 плюс 1 равно на 2. 2 е числото на жената. Число, което обича баланса. Браво, Митко, можеш да смяташ. Мога. Аз съм Красимир Белчев. Като сборът от цифрите на буфите ми е равен на корен квадратен от щуротиите, които Митко наговори. Ева, браво, че го каза. Успях. 12 часа е в момента. 1 плюс 2 равно на 3. Което значи какво, Краси? Че започва войнишко око. Две очи, две уши, две ръце, два крака. Пропорцията е хубаво нещо, но не на всеки му се нрави. Краси, намерил съм един водещ, който явно не обича пропорциите. Виж. Покажи ми кой е то. Es porque lo tenéis preparado. Pedimos perdón, yo también por la parte que me toca. Vale, pero tú sabías que iba a pasar esto. No. Pero te estás riendo, ¿vale? No. Yola, ya, por favor. Pero que te estás riendo. Pero Yola, mira, el público, venga, va. Нещо я просърдиха, обаче после оправиха нещата. Не знам, браво, Митко, поздравявам те за това видео, пише ти отличен 6. А то, уважаеми зрители, е поредното доказателство за това колко сме различни с колегата. Той е човек на действието, вижда нещо, което не му се нрави и ще го махнем. Аз вече съм другата противоположност. Обран в действията си и предпочитам сигурните неща. Защо да махам нещо, което само си пада? Ето какво имам предвид, Митко. И ние да вземем да си извикаме такива гости. Добра идея, Митко. Добра идея, само че не зная с жена ми как ще се разбирам после. Май обаче, като се замисля, имам решение на тази дилема. Смятам да вкараме в предаването блокче с физическа подготовка. Какво значи това? Каква физическа подготовка? Виж, моля ти, виж. Bun. Ridici genunchi și braț opus. Revi. La fel faci pe partea cealaltă, da? Hai să vedem. 1. Revin. 2. Și 3. Bun. 4. Ține brațul drept. 5. Hai, Roxana. 6. Ai o problemă? Eu. Stai așa că nu am băut în weekend. Și am revenit. Sus. Încă 2. Bine. Acolo. Le sportului mulțumim. Ieri în față, Dani. Și sus. Și jos. Това е решението, нали? Хем вълкъсит, хем агнето цяло. Митко, бе, много си ми щастлив днеска. Защо така? На какво се дължи това? Как няма да съм щастлив? Весело ми е. Въпреки, че навън, дами и господа, е кучи студ, че учебната година започна, даже не съм стъпвал в университета. Да, въпреки това, уикенда нацепих 10 кубика дърва. Гледай какво става. Целия съм в мазоли. Я пак. Е, виж. Не са нарисувани. Да. Не са нарисувани, истински са. Обаче се чувствам перфекциозо. Вау, брей, 10 кубика, сериозна работа, Митко, скъпи зрители, моя колега е голям работяга. То не бра грозде, не цепи дърва и му остава време да учи и езици. Освен перфектен немски, гледам и на италиански и проговори. Как го постигаш това? Нещо ме съмняваш да не дишаш някакви странни субстанции в студентски град. Ти луд ли си, бе? Естествено, че не. Обаче ти явно си запознат с случващото се в студентски град. Ще взема да докладвам на жена ти.
Весел съм заради една синоптичка. И на всичкото отгоре, приятелката ми знае за нея. Това е гръцката синоптичка Елени Цулаки, която прави една нестандартна прогноза за времето. Добре. Хали може. Ама тази си е като нашия емо човеков, то карта зад нея ще покаже, че пада небето, тя си пее камъните, падат от небето. Чакай да те питам нещо, Митко, дали... Как се впечатлила според тебе работодателите си с певческите си умения или с това, че разбира от прогнозата за времето? Ми, не знам да ти кажа. Не знам. Обаче гърците това, гърците онова, ама живеят си без напрежение хората. Забавляват се, пеят, пият, танцуват в ефир, извън ефир, насякъде. Пък ние тука си трошим нервите и ходим само и триганстваме наляво надясно. Аман вече. Мен мидат малко в повече. Те в криза, а те са черешат. Батко, мога да ти казвам батко, нали? По-голям си от мен. Вика ми и Чичо дядко, ако искаш. И така, като да гледам на Дъмбълдор, ми приличаш, ама друг въпрос. Почвам да уча гръцки. Бре, ама явно ти се отдават езиците. Вчера говориш на немски и днеска говориш на италиански. Да, полиглот? Другия четвъртък ще започнеш предаването на гръцки, обещаваш, нали ще го откриеш така да. Добре. Но аз още задавам въпроса, тя тази девойка наистина ли разбира от времето или... Ами, не знам. Всичко е... Не знам, не знам. Обаче като знам какви синоптички се явяват на кастинг, разбирам защо при нас няма прогноза за времето. Вижте. Днес от северо-запад, от северо-запад ще... Днес от северо-запад. Изток, запад, север, юг. Изток, запад, север... Окей, готова съм. Добре, северо-запад, къде... Ема не знам посоките, аз съм блондинка. От северо-запад... Днес от северо-запад... Не, може ли от начало? Днес от северо-запад ще започне да нахлува студен въздух. Днес от северо-запад ще започне... Опа. Запад ще започне... Опа. Ами обърках се. Ще вали над цялата страна. Ще вали над цялата страна. Ще вали над цялата страна. Още в понеделник отново ще превалява над цялата страна, като над планинските и северните райони ще се създаде зимна обстановка. Като над планинските северни райони. Благодаря. Добре. От запад. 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 С изключение на крайните южни райони. Южните райони ще вали над цялата страна. На север. На север, на там. Финландия. Швейцария. Тук някъде. Швейцария, мисля, че тук някъде. Чехия. Тук в Европа, да, тук някъде. Къде е Унгария? Така, сега да дадем един урок на всички, които искат да станат синоптички. Изток, запад, запад, север,
Юг. Юг. И ще вали на цялата страна. На цялата страна. Къде е Финландия? Тук е. Къде е Швеция? Тук е. И тя там. Къде е север? Тук. Хоризонта, да. Хоризонта север. Добре, скъпи зрители, след това видео вече си отговорих на въпроса, а именно какво правеше с двете руси, как е Митко ония ден пред кафето. И си задавам и се питам, дали си залитно по нещо чуждо или си провел кастинг за синоптичка, може би? Пич, няма да ти се получи. Уважаеми зрители, преди няколко дни бих краси на Сантасе. Не просто го бих, аз го унижих, разревах, както искате, така го разбирайте. И сато от тука се опитва да ме скара с приятелката ми. Ми няма да стане. Весел съм, защото сутринта закусих. По принцип не закусвам, но днеска беше изключение. И то краси, виж къде закусих. Им покажи. За това видео вече се замислям дали да не се премеса съпругата ми в Студентски град. Идвайте! И докато си говорим за синоптички, виж понякога какви гафове стават. Michigan, starting at Houghton Avenue and going all the way to State Avenue. Drivers are down to the single lane in each direction, and local businesses are paying the price. We're still looking for it. We see an outbreak of Arctic air coming probably by the weekend into next. See more storms develop in parts of Mississippi, and then those storms will, much like last night, move up to the north and the east. Showing me this because John's going to move north. The moisture from John left over, the spin. The storm itself will turn into a depression. Nothing really to worry about as far as wind goes, but watch where the precipitation will go. Some of it will head. Май тревено се замислиме да вкараме модул с синоптички. Само ако намериш така синоптичка като Елени Цулаки. Само тогава. Иначе, ако искаш там, прави си кастинга в международната редакция навънка в кафето. А може ли да е малко по-объркана като нашите, така да сочи? Може, съгласен съм. Стига да прилича на нея. Добре. Обаче, стига с толкова синоптички. Народът е казал. Много синоптички, хилаво време. Да сменим темата. Слушам, шефе, давай. На тебе случва ли ти се така, като си вървиш за работа, и не само за работа, да те присвие корема, ама зверски. И да се услушаш така по улицата и да пуснеш газ. Сигурен ли си, че не си дишал нещо странно в Студентски град? Вижте, ти ми говориш сега. Фубе, това си е човещинка. На мене, аз си признавам, дами и господа, много пъти така ме е присвивал корема и ми се е случвало. Но трябва да се внимава, защото стават фалове понякога. Да се внимава. Трябваше да кажа нещо сериозно, дорогите зрители. Кажи го, бе. Трудно ми е, но ти понеже го раздаваш се знайко, знаеш ли с кое друго трябва да се внимава? Ами, те майче стана навик да ме питаш този въпрос. Пукът четвърто или пето предаване подред, Митко, с какво не трябва да се внимава, с какво не трябва да се внимава. Щом не е с покупката на Форд, не знам с какво друго. Ох, не знам, ще се направя, че не съм го чул това за калинката ми. Като по-голям от теб обаче и по-опитен в взаимоотношенията с жените, те не винаги казват или искат това, което казват. И понякога, когато казват, че искат повече романтика, романтични жестове, да съм по-точен, не го приема и буквално.
Защо? Така, като приятелски съвет ти казвам, по-точно ще ти покажа за какво говоря. Да видим. Well, we're coming to the end of our date. I've had a great day. Me too. Gonna need you to close your eyes for me. And trust me? Okay. Close your eyes. So today was all about the senses. Mm-hmm. So I want you to see if you can sense what I've got in front of your face right now. Do you know what that is? I think I know what it is. Oh, it's a rose. It's a rose, yeah. Thank you. I wanted that. Thank you. Fuck. Краси, тука те признах, Евала. Евала. Обаче, на тебе май ти се е случвало това нещо, затова си толкова отворен сега и... Някакъв жалък, жалък опит ще да ми докладвам да ми на жена ти, ей, ще ти докладвам, ще докладвам ще на пръсти си на филанки шията. Добре, чува. Да. Сменяме ли темата или? Ами сменяме. Ще ме докладваш още. Майта ти се струва, наистина ще го направя. Ще си имаш проблеми, внимавай. Дами и господа, Краси все изтъква, че е по-голям от мен, по-равновесен, по-мъдър. Няма да споря, Краси. Така е. Но е и факт, че деменцията все повече му се обажда. Онзи ден в ефир, кръка му тука почна да се схваща, да се препотява. Абе, да не ви говоря. Днеска, за малко да забрави, че трябва да влезем в студиото. Добре. Краси, спокойно. Освен твой водещ, ко водещ, съм ти и приятел. И ще направя всичко възможно. Не се базикам, наистина, каквото трябва ще ти помогна. Но вземи се в ръце, защото започваш да приличаш на тази жена. Приличаш на коя? Виж. Не е смешно, дами и господа. Надявам се, Краси, да не ти е толкова в напреднала форма деменцията и виж, да... Виж, чакай, спри. Кажи. Не ти се сърда за деменцията. Ама като ще ме показаш, що да намери някой мъж, дето пръхосмучи. Това е бабич, на бабичка ли ти приличам? Гандалф ме нарича, са бабичка. Показваш, ще напи... А той кой беше? Е, от Хари Потър. А, добре. Професора, така мъдър. А не прича ми на Хари Потър? Не. Профи. Не. Но ще напиша една докладка. Мога да ти направя един берег тук, ако искаш. Хайде. Не, в ефир. Продължаваш да ме дръжи, ще напиша една докладна срещу теб и ще я прочета в ефир. Казвам ти го. Извинявай. Връщам си думите назад, само за докладни да не говоря. Добре, прекалих се. Няма да е докладна. Обещаваш ли? Приема си извинението. Що ме така? Нищо. Помниш ли, все пак, истерията с покемоните, която беше запалила света? Аз да не я помня. Човече, кой прави материалите за новините по тая тема? Виж, даже съм събрал компилация по нея. Моля.
А! Краси, къде отиде звука, бе? Ти тук и в студиото ли спря звука? Какво правиш ти? Явно си имам някакви такива телепатични способности. Да, изглежда имахме проблем с звука, но в общи линии това, което видяхме, са хора загубили ума си по тази мания с покемоните. Някои от тях могат да се отдават, други се нараняват, трети дори пропускат момичетата пред тях, са влечени при това, за да хващат някакви покемони. Така е, като много се хвалиш, гледай, прави го за новини, събрал съм компилация, накрая пускаш тук без звука ми. Само който не работи, не греши. С тия соц поговорки някъде другаде. Виж обаче, нещо интересно, което на тебе ще, съм сигурен, че така ще ти запали вниманието. Колеги, видео. Премиерът на Норвегия Ерна Солберг играе на Pokemon Go, докато в парламента текат дебати. 55-годишната дама е известна с манията си по играта. Даже била на посещение в Словакия и репортерите отишли да вземат интервю, нали съвсем нормално. Тя ги избутала така тълпата, минала през тях и казала: «Направете път, трябва да ми се излупят яйцата». Тотално луднаха тези хора, представи си, на официално събитие у нас. Всички чакат премиера Бойко Борисов да пререже лентичката, а той да търси някъде кой Пикачу. Що да не? Няма да се учудя. Българските звезди също са обзети от тая мания. Виж какъв клип публикува на профила си във Фейсбук актьора Иван Ласкин. Покемони падат, падат от небето, покемони падат. Падат от небето, покемон ми падна на сърцето. Иска ми се, Поки, с тебе да живея, с тебе да живея и да си пея. Покемони падат, падат от небето, покемони падат, падат от небето, покемон ми падна на сърцето. Готе да си поке, готе да си мон, готе да си поке, поке, покемон. Я елате, покемон, и ви прикака, да ви фанеш двата крака. Къде си кака, къде си кака, да ни фанеш двата крака. Покемоне, ти си ангел мой, покемоне, Бог ли те изпрати, да стоплиш, Поки, моето сърце. Да те обичам и да ти се радвам. Покемони, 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 аз ги търся безкрайна да се бори. Покемони, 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 много бройни сте, но само пендека. Бял покемон ме преследва в живота и неизменно след мене върви. Бял покемон пак ми грабва окото, но не продавам окото. Не съм надута, но за валута не се продавам и за пари. И всичко давам и подарявам, покемон е мой да бъде. Ближи си покемона, таратан-тан-тан-тан-тан. Шляп, шляп, покемоните, шляп, шляп, покемоните. Виж какво става. Обаче, става лошо, когато покемоните отвърнат на удара. We'll be right back.
Както разбрахте, от играта на Покемон се получават и нелепи ситуации, но понякога тези ситуации могат да ви докарат до фиктивна присъда. Да се надяваме шофьорите на градския транспорт в София да не карат, играйки на Покемон, защото ето какво може да се случи. Това, драги зрители, е възможно най-нелепата ситуация, на която съм попадал като международник. Полицейски патрул е буквално пометен от шофьор, който не е пиян, не е дрогиран, а просто преследва любимия си покемон. Това имах предвид под това шофьорите в градския транспорт не вземат да почнат да ловят покемони, че нещата ще излезнат извън контрол. Você é o primeiro homem a chegar tão alto na cordilheira dos Himalaias. Nós conseguimos, mas você chegou na frente. Ei! Trai! За любовта и омразата, за истината и лъжата, за приятелството и предателството. Гледайте за първи път в България бразилската телевизионна новела, носител на наградата Еми за най-добър латино сериал «Безценна перла». Всяка събота и неделя от 19 часа. Първо по военния телевизионен канал. Голямата политика с малките обществени тайни. Детайлите. Истина и лъжа, хванати ръка за ръка. Точният прицел, ясният отговор. Само в Снайпер. Всеки четвъртък и събота с мен Владислав Прелезов. Военният телевизионен канал, информационният лидер на българската армия. Тази седмица Штрихи от миналото ще е посветено на завършилата конференция за Първата световна война и участието на България в нея. Гледайте ни във вторник от 17.30 часа и в неделя от 20 часа. Каква е спецификата и методите за лечение на конкретни здравни проблеми? Чуйте мнението на водещи специалисти от водещото здравно заведение у нас, Военно-медицинска академия. Всеки иска да се чувства отлично всеки ден. Ние ви показваме как това да стане реалност. Гледайте мисия Здраве с мен Мария Петкова всеки петък и неделя по Военния телевизионен канал. Да отворим отдавна забравени страници, да открием скрити послания, да погледнем в невидими сфери, защото само духовният свят ни прави свободни. Знаците – предаването, което предизвиква духовна революция. Бъдете с мен, Ива Сапунджиева, два пъти в месеца в сряда от 17.30 часа. Ако искате да разберете какви спомени от казармата пазят мъже от различни поколения, гледайте войнишки разкази с мен, Николай Илчев, по Военния телевизионен канал. Аз не съм Мата Хари. Аз не съм Редмик Джейн. Аз съм Камелия Александрова и предаването, което водя, не е шпионски трилър или военна драма. То е просто войнишки разкази. Политици, експерти по сигурността, специалисти по национална и световна икономика. Понеделник, сряда и петък от 19 часа и 15 минути в предаването Пресечна точка. С мен
Евгений Кръстев. Телефон за вашите мнения 02-831-0081. Военният телевизионен канал, информационният лидер на българската армия. Военният телевизионен канал, информационният лидер на българската армия. Краси, дай сега да видим как стоят нещата с манията по Pokemon Go в България. На пряката ни телефонна линия трябва да е един от създателите на официалната група във Facebook Pokemon Go. Ало, чуваме ли се? Ало? Да, чуваме се. Здравей. Здравей. Кажи ни, здрасти. Кажи ни, защо реши да направиш групата? Защо? Принципно двама човека сме създателите. Така. И нали, ние сме малка компания от Пловдив. И решихме да направим група, където да може да споделяме по-лесно нещата. И то евентуално стана, че много хора се присъединиха и стана това голямо нещо. А сега аз имам един въпрос. По света започна да затихва истерията около играта. Все още ли е толкова голяма манията по Pokemon Go в България? Освен света и в България също затихна. Вече не е толкова голяма, вече не го играе всеки втори срещна по центъра. Не ходят като затихна. Зомбита из... Да. Да. А правили ли сте си пътувания, организирани до други градове, ако сте, примерно, получавате информация в групата, че в Бургас има някой радък покемон, Чаризар, примерно. Организирате ли се така групово и да отидете до Дан, за да го хванете? Аз лично не съм пътувал до други градове, за да хващам покемони, но имам много познати, където са го правили. И ми звучи малко наводничиво да го правиш, обаче... са ходили в други градове, екскурзийки и са си правили. Да. Е, добре да попитам тогава от тяхните, истории, в кой град излизат най-готните покемони? София, защото е най-голям. София? Да. Аз не мога да ги намеря нещо. Тук аз не играя толкова... Не търсиш достатъчно. Толкова... Търсиш синоптички явно. Търсиш синоптички, да. Добре, ти давал ли си пари, понеже играта предлага възможност да дадеш пари, да ти се излюпят по-бързо покемоните за различните джемове? Играта предлага да даваш пари, за да вземеш in-game money. Обаче този in-game money може да го вземеш и безплатно, обаче по-бавно. Не съм давал пари за... игра за телефон и не мисля да давам. А добре, а можеш ли да направиш пари в България от покемони? Доколкото съм запознат, в Америка има частни собственици на заведения, които са $10, като платят на играта и на заведението им, на телефоните на потребителите, излиза, че там има рядък покемон. Тук в България има ли тази практика? Точно тази практика няма, но има ги тези хора, където са големи фенове на играта и си разменят акаунти за някаква парична стойност. Има ги, обаче не е чак толкова. Успя ли да хванеш всичките гадове, така да ги нарека? Не. А те колко са? Много ли са на брой? 151. 151? А ти колко имаш? 6 от тях не съществуват, аз имам 50. Само 50? Само 50. Е, който е любимия покемон тогава? Само не ми казва и Пикачу. Любимия ми покемон не е от тази генерация. От коя генерация? Принципно покемон има 6 генерации. Това е само първата. А те, ще развият ли играта Pokemon Go с всичките 6 генерации или още е бета версия? Ще развиват на трети играта, им преди има втора генерация, трети, четвърта и пета. И напред трябва да го има. Обещали се. Попадал ли си на някакви такива куриозни случки? Знаеш ли някои твои приятели, които, търсейки радък покемон, така са си ударили главата в някой пътен знак или... Нали? Аз съм се сплъвал и съм падал на земята. Докато си гледах телефона и предгледах някакъв покемон на албала и тук наблизко ще изчезне и тръгнах да бягам. Ами пожелаваме ти да няма повече инциденти за напред, да успееш. Всичките гадове да ги хванеш, 151 от 6-то поколение.
Благодаря ти. Много благодаря за интервюто и хубав ден. Еми, Краси, това е хората, явно... Аз не знаех, че са 151. Аз мислих, че са към стотина, честно. Ама 151 от една генерация. Това са още 6 генерации по 151. И 6 несъществуващи. Ще има да си ловят покемони. Или... успех. Приоритети. Успех пожелаваме на всички, които... И внимавайте се стълбовете, че разбрахме, че може да... Боли глава после. Ще затваряме ли, Броско? Ами, няма да затваряме още. Добре. Предлагам ти, понеже ти се ме излагаш, обичаш така да Митко е по-малък, по-така наивен, аз сега да се изложа сам. Благодаря. Моля. Изложи се. Бях в Чаралица, поделение тук близко до София, имаше ден на отворените врати и ми дадоха един калашник да го разглобявам и да го разглобявам. Познай, пълна лудница. Виждаш какво става? Не да видя. И готово, то свърши война да ти да се сглобиш този калашник. Така е, като я казах. Но ето искаше ми се да хванеш казармата, ама здраве да е. И на баща ми му се искаше, ама не стана. Ама колко минути от нечестно? 15, 20, 30? Близо си. Добре. Всяко едно число се доближава все повече до истината. Така, предлагам на финала да завършим с бебето, което взриви буквално интернет. Кое е това бебе? Вишко. Ветрове гонят ме през нощните клади. 8-седмичният Джуниор Кокснум има повече коса, отколкото някои хора имат някога през живота си. По думи на майка му, косата на Джуниор не пада, а продължава уверено да расте. Тя е категорична, че няма да я отреже, защото атрактивната прическа прави малкия и син уникален. Тази нощ е бедна китара без струни. Слави Трифонов би му завидял за прическата. Довече ние с тебе сме с така буйни коси. Не мога да повярвам и един път да каже нещо колегата положително за мен, Разгиле. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Гледайте ни отново в четвъртък от 12 часа. Останете с програмата на Военния телевизионен канал. Хубав ден! Чао! Чао!